Ça n'importe quoi, parce que... Onun için elimi çakışmaya da puslamam. Topu. Beni çakırdı puslama. Emi. Çünkü the simple as it. Taksi seçtir. Ben de unuttum. FPC demiş o. Hát ti akar meve? Mai como mai? Toi te... Ah, е, няма проблем. Том ви лагва или такова, или не ви работят тадоните, никога не е проблем. Борч фор дънс ту БГ, оттакта хитан среда, килин Реноли. О, майко. Палав, трябва да малът хилниш. Като се избосне. То бе. Двата по един и шамана са по мне. Е, ще набиеш вампири год, докато не падне. Спокойно, бе. А, Пламен не го питам, на него не му вярвам. Не, ти бомичи на бос на Спрете, не бийте Том. Спрете, един Том физи за средата, внимайте. Не бийте. Това си е на коса до... Не, всичко е преценено, брадър. Мога да мръднеш камера. Всичко е точно, щом Пауля хилва, май. Actually, I don't know if you're them. Сега ще гледаме да не го пуша. И тук ме е подвърза човек, но от което е това. За мен е една секунда. Вие сте колко са дни май. Спрете да бият, спрете, спрете, спрете. Бийте, бийте. Аре, бийте са, бийте са, бийте са. Само напитам за приятел, това не се брои като експлойт, нали? Кое? Не, това е да го правим. Какъв експлойт, че ми изборът е по-дърът? Аура мастери. Аура мастери, дайте, да. Равно го боса. Аз няма, че просто питам, защото стримам. Какво пръцички? Спрете да имаме, че на тонгове ти. Още от сега. Аз ще виж какъв скил надбил. 60 ярда. Спрете, ляво спрете. Спрете в ляво, спрете в ляво. Че чисти ме или? Само бой. Давай хер от това. Не, не спирате да каствате, каквото и да стана. Просто се мръзне, просто се мръзне. Нямам проблеми по това. Може да се мръзне някой за Буга. Вика, сега някой ще се намери. Ама не, се обеща. Значи гледайте сега. Като ви дръпне, който има стакове да бяга от... Сега обръщам да се бяга напред. Бяга напред. Няма е пазаре, сега ще... Който има стакове да бяга напред. Напред да бяга... Не знаех, че някой ще направи била. Ей, тука. Чи... Сензационен райп. Не знам. Пао, и 82к не чукнал. Бо? Не, нищо, нищо, нищо.